أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज जिन सराया का जिक्र होगा इनमें से एक सरिया अब्दुल्ला बिन रवाहा Днес ще спомена събития на име Абдула бин Рава, разиянху, и Амар бин Умайя Дамри, разиянху. които се споменават от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. Събитията на Абдула бин Раваха разиянху е, че е имало събитие на Абдула бин Раваха разиянху, което се е състояло в Шувал 6 хиджри, когато Абу Рафи бе убит. Евреите назначиха Усайр бин Ризам за свой лидер. Той обяви, че ще бъде различен от предишните еврейски лидери и че светия пророк салалаху алейхи васелам няма да победи евреите по време на неговото ръководство. Той започна да посещава различни еврейски племена, за да ги потиква да се бият срещу светия пророк салалаху алейхи васелам. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиянху е написал, че когато светия пророк салалаху алейхи васелам бе информиран за тези обстоятелства, той незабавно изпратил сподвижник от група на ансари на име Абдула бин Руваха разиянху, заедно с трима други спътници в Хайбар и ги инструктирал да пътуват тайно, за да установят информация, която допринася състоянието на нещата и да се върнат бързо. Затова Абдула бин Раваха разиянху и неговите сподвижници скръшно събрал разузнавателната информация за всички обстоятелства и подробности, след като потвърдили, че тези твърдения са вярни, се върнали у дома. В интерес на истината Абдула бин Раваха разиянху и неговите сподвижници работиха толкова бдително,
че обиколиха मैं उसैर को ऐसी हालत में छोड़कर आया हूँ близките крепости на बराबर होने के लिए Хайбар अपने लाओ लश्कर को जमा कर रहा था। इस तस्दीक के बाद и достигнаха близо до местата за रवाहा срещи на इमारत में 30 साल Юсейр бин Ризам खैबर की तरफ रवाना फरमाई और गो रवायत से यह नहीं पता चलता कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने и лично чуха от Юсейр फरमाया था। и неговите сподвижници различните им планове खैबर में अब्दुल्ला बिन रवाहा срещу светия пророк, салалаху алейхи васелам. ये जाहिर होता है През हजरत тези дни का मंशा ये था немюсюлманите मदीना में बुलाकर и един човек на име किया जाए Харджа бин Хусейл यजी का सिलसिला रुक जाए случайно дошъл в Медина от सूरत पैदा हो। Хебър इस ख्वाहिश में и потвърдил, че Абдулла бин Раваха कि अगर उसैर को Разелянху казал, че करना पड़े तो оставих Юсейр बशर्ते कि в आइंदा такова състояние, че той събира армиите си, за да удари रवाहा की पार्टी Медина. खैबर पहुंची तो सबसे पहले उन्होंने उसैर बिन निजाम से दौरान गुफ्तगू के लिए След अमन व अमान का अहद लिया тази проверка, ताकि उस वक्त खतरा светия пророк, салалаху алейхи васелам, समझते थे कि कहीं изпратил 30 сподвижници от ръководството на उसैर ने इकरार किया Абдулла бин Раваха, ठीक है मुआहिदा कर разделянаху Хебър अपनी शर्म и точните напътствия на светия пророк, салалаху алейхи васелам, कि उनको дадени на тази група, докато ги изпращал, की तरफ से इस मामले में не могат да бъдат установени заради независимо от това от разговора, който се състоя между Абдулла бин Раваха и Юсейр бин Ризам в Хебър. अब्दुल्ला बिन रवाहा ने Става ясно, че желанието на светия пророк, салалаху алейхи васелам, е било माल ये था да призове Усейр कि हजरत в Медина तुम्हारे साथ и да се споразумеят за взаимно споразумение за мир, बेहतरीन सूरत ये है чрез което този, मदीने में चलकर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि чрез това споразумение वसल्लम अगर इस किस्म का मुआहिदा हो गया и деяние на зло सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे може да бъде спряно साथ मामला करेंगे и в земята може да възцари състояние на мир и безопасност. जहाँ तलब था В това желание светия пророк, салалаху алейхи васелам, ये तजवीज़ бе толкова और कम उसने ये जाहिर किया कि मुझे ये तजवीज़ पसंद है मगर साथ ही उसने खैबर की जो желаещ, че дори ако това означаваше да приеме कि मुसलमानों की तरफ Усейр за водач на Хебър, района на Хебър, той бе готов да го направи में अंधे हो रहे थे при условие, че ще се въздържа от по-нататъчни उसैर को इस इरादे а, से रखने की गरज से неща срещу ислама. उम्मीद नहीं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें खैबर का अमीर तस्लीम करें मगर उसैर जो हालात से ज़्यादा वाकिफ था अपनी बात पर कायम रहा और कहने लगा कि तुम Когато групата на Абдулла бин Раваха सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जंग से तंग आया достигнала до Хебър, और दिल से चाहते हैं първо и най-вече те получиха уверение за мир अलगरज и сигурност от Юсейр бин Ризам, और अब्दुल्ला बिन रवाहा за което време е бил техния भी अपने साथ ले लिए जब ये दोनों पार्टियां खैबर से निकलकर एक मुकाम Това илюстрира, че по това време खैबर से 6 मील के फासले पर था заплахата е нараснала या अगर उसकी नीयत पहले से खराब до такава степен, होना चाहिए कि उसके इजहार का वक्त че мюсюлманите вярват, चुनाचे उसने че може би ще се развие състояние बड़ी होशियारी के साथ на предателство от страна на Юсейр. फर्द По време на самите дискусии अंसारी की तलवार की तरफ Усейр заявил, че няма да действа коварно, इस बदवक्त के तेवर но за да запази собственото си достоинство. उन्होंने झट अपनी Той потърсил подобно уверение и от Абдулла бин Раваха आवाज दी и въпреки това фактът, че Абдулла бин Раваха е бил първи в това отношение, अब्दुल्ला बिन उनैस ने ясно разкрива кое е бил действителната खैर ने कोई заплаха. जवाब नहीं दिया और
и във всеки случай след това споразумение Абдула бин Раваха започна своята дискусия с Юсейр. Същността на тази дискусия бе, че светия пророк салалаху алейхи ва салям желае да направи споразумение за мир и сигурност с тях, така че взаимната война може да бъде спряна и най-добрият начин за това би бил той да дойде в Медина и лично да говори със светия пророк салалаху алейхи ва салям. И ако споразумение от този вид може да бъде уредено, той вярваше, че пратеникът на Аллах ще се отнесе с тях с добро и вероятно дори ще го приеме като официален вожд на Хебър. Юзер, който отчаяно жадуваше за позиция или може би имаше скрити мотиви, бе доволен от това предложение или поне така се изрази. Въпреки това в същото време той събра еврейските служители и потърси техния съвет по този въпрос. Изразявайки, че следното предложение е представено от мюсюлманите и питайки какво трябва да се направи, евреите, които бяха слепи в своята невежа враждебност, като цяло възразиха на това предложение. Освен това, за да възпират Юсейр от това дело, те казаха: ние не вярваме, че Мухаммад салалаху алейхи ва салям ще те приеме за водач на Хебър. Но Юсейр, който бе информиран за състоянието на нещата, останал твърд в намерението си и каза: нямаш представа. Мухаммад салалаху алейхи ва салям не желая тази в сърцето си. Той желае край на конфликтите на всяка цена, затова той иска да има мир. Затова Юсейр бин Резам се е подготвил да пътува до Медина с група на Абдула бин Раваха. И точно като Абдула бин Раваха, той също довел 30 евреи, за да го придружат, когато тези две групи напуснаха Хебър и стигнаха до място, наречено Каркара, което бе на разстояние 6 мили от Хебър. Намерението на Юсейр се промени или евентуално, ако е таял зли намерения, е дошъл моментът за тяхното изразяване. И така по време на разговори той много хитро посегна към меча на един от много уважаван човек от мюсюлманската група на име Абдула бин Анас Ансари. Абдула веднага разбрал, че намеренията на този човек са други. Затова той незабавно подникнал камилата си за петата и я изведе напред, след което се обърнал към Юсейр и казал: О врага на Аллах, искате ли да ни предадете? Абдула бин Анас повторил тези думи 2 пъти, но Юсейр не отговорил, нито пък се оправдал и вместо това той се подготвил за война. Това може би беше предварително определена индикация сред евреите, че ако се появи такава стратегия, всички трябва да се втурнат срещу мюсюлманите. Ето защо на това място по самия маршрут
избухва битка между евреи и мюсюлмани. И въпреки, че и двете страни бяха равни по брой и евреите вече бяха психически подготвени, докато мюсюлманите бяха напълно без намерение, благодата на Аллах бе такава, че въпреки, че някои мюсюлмани бяха ранени, нямаше загуба на живот. Обратно, всеки един евреин усетил вкуса на неговото горчиво предателство и бе унищожен. Когато тази група се върнала в Медина и светия пророк саллалаху алейхи ва салям бе информиран за състоянието на нещата, той благодарил на Аллах за безопасното и мирно завръщане на мюсюлманите и казал: благодарете на Аллах, че ви спаси от тази жестока нация. Във връзка с това събитие различни християнски историци твърдят, че групата на Абдула бин Раваха е извела Усейр и други от Хебър с намерението, че когато намерят възможност, по пътя ще ги убият. Това твърдение обаче не е нищо повече от неприятна проява на упоритост. Както бе споменато по-горе в историята, не могат да бъдат намерени доказателства, че мюсюлманите са отивали там с това намерение. В интерес на истината, ако човек отрази, оставяйки други доказателства на страна, думите на Абдула бин Анас: о враг на Аллах, враг на Бог, възнамеряваш ли да ни предадеш? И тогава думите на светия пророк саллалаху алейхи ва салям бяха, че благодарете на Аллах, че ви спаси от един жесток народ. Сами по себе си са достатъчни, за да докажат, че намерението на мюсюлманите е било напълно чисто и мирно. Каквото и да се случи, бе просто резултат от предателството, което еврейският народ искаше да извърши срещу мюсюлманите. В съответствие с навика си, по Божията милост, това се обърна срещу тях. Експедицията на Амр бин Умайя Дамри. Тогава е имал експедиция, която е била изпратена към Абу Суфиян, и Хазрат Мирза Башир Ахмад Разенху е написал, че има разногласия между историците по отношение на датата на тази експедиция, и Ибн Хишам и Табри са го записали през 4-та година по хиджри, но Ибн Саад е написал, че е през 6-та година по хиджри. Алама Кусталани и Зуркан са надали предимство на разказа на Ибн Саад. Следователно аз също го споменах сред разказите от 6 хиджри, но все пак наистина Аллах знае най-добре. Също подкрепи подробностите на тези събития, които се споменават от Ибн Саад, но не може да се установи периодът, в който се е състоял. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал тази експедиция по следния начин, я описва. Споменат за техния позорен провал на Азаб, разпалил корейшите от Мека. Естествено, този сърдечен гняв бе дошъл най-вече върху съдбата на Абу Суфиян, който бе началник на Мека и бе особено унизен по време на експедицията на Азаб. Известно време Абу Суфиян продължил да гори този огън на ярост, но накрая въпросът станал непоносим и скритите пламъци на този огън започнаха да пламват. Естествено, най-голямата им вражда по-скоро
истинската им вражда бе към личността на светия пророк салалаху алейхи ва салям. И поради тази причина сега Абу Суфиян си помислил, че ако не са дошли резултати чрез външни стратегии и схеми, тогава защо да не се сложи край на Мухаммад саллаллаху алейхи ва салям чрез някаква скрита схема. Той не знае, че няма официална охрана около светия пророк. И точно обратното, понякога светия пророк съвсем идваше и си отиваше и ходеше по улиците и алеите на града напълно незащитен сам. Той идваше в джамията поне 5 пъти дневно за намаз и оставаше свободен и достъпен докато пътуваше. Каква по-добра възможност можеше да има за един убиец? Веднага, щом тази мисъл му хрумна, Абу Суфиян започнал тайно да консолидира своя план за убийството на светия пророк, съвсем на своя враг. Когато бе напълно решен да осъществи плана си, един ден, възползвайки се от възможността, той се обърнал към няколко млади мъже от корейшите със сходни интереси, казвайки: знаете ли, че Мухаммад съвсем свободно се разхожда по улиците на Медина? Тези мъже чуха тази новина и бързо отлетяха. Не бяха минали много дни, когато един будеин дошъл при Абу Суфиян и започнал да казва: чух предложението ви и съм готов да го направя. Аз със силно сърце и съм зрял човек, който удар е силен, и ако ми разрешите, аз ще отида и мога да помогна и съм готов да убия Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Имам и кама, която ще остане като скрити криле на див лешоят. Ще нападна Мухаммад и след това ще изтичам, за да се присъединя към керван и мюсюлманите няма да могат да ме хванат. Освен това съм много опитен в улиците на Медина. Абу Суфиян казал: добре, ти си човекът, когото търсим. След това Абу Суфиян му дал една камила, която е много по-бърза от останалите, и го подготвил и категорично му напомнил да не разкрива за тази тайна на никого. След това напуснал Мека, този човек се придвижил към Медина и, криейки се през деня и пътувайки през нощта, той стигнал до Медина на 6-та нощ и след като установил местонахождението на светия пророк салалаху, той отишъл направо в джамията Бани Абдул Ашал, където присъствал светия пророк салалаху. И в онези дни нови хора постоянно посещаваха Медина, така че никой мюсюлманин не стана подозрителен към него. Но веднага, щом светия пророк салалаху забелязал човека, който се приближава към него, той казал: този човек е дошъл с зли намерения. След като чул тези думи, той започнал да се придвижва към светия пророк салалаху алейхи ва салям още по-бързо от преди, и въпреки това Усейд бин Худейр, вожд сред ансарите, веднага скочил напред и се вкопчил в него, и по време на тази битка ръката му падна върху скрития кинджал на мъжа, при което мъжът изкрещял от страх: моята смърт. Когато бил покорен, светия пророк салалаху го попитал: кажи ми честно, кой си ти и с какво намерение си дошъл? Той каза: ако животът ми бъде пощаден, ще ви кажа.
Светия пророк салалаху алейхи ва салям каза да разкажи цялата истина, ще ти бъде простено. След това той разказа цялата история на светия пророк салалаху алейхи ва салям от началото до края. Той също така казал на светия пророк салалаху алейхи ва салям за наградата, която му бе обещана от Абу Суфиян. И след това този човек останал в Медина няколко дни. И след това по собствена воля той станал мюсюлманин. И по този начин влязал в служба на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Този кървав заговор на Абу Суфиян направил още по-наложително преди да остане информиран за заговорите и намеренията на хората от Мека. И като такъв светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил двама от своите сподвижници и Амр бин Умайя Дамри разинанху и Салма бин Аслам разинанху в Мека, имайки предвид опита за убийство на Абу Суфиян и миналите му кръвожадни планове. Светия пророк салалаху алейхи ва салям позволи на сподвижниците си да сложат край на този военен враг на ислама. И ако се появи възможност, въпреки това, когато Умайя разинанху и неговия спътник стигнали до Мека, курейшите били предупредени, след което тези двама спътници се върнали в Медина, за да спасят живота си. И навръщане те открили двама шпиони от курейшите, които вождовете на курейшите били изпратили да проверят разузнаването за движението на мюсюлманите и да получат информация за светия пророк салалаху алейхи ва салям. Не би било изненадващо, ако този план е бил и основание за някой друг кръвожаден заговор на курейшите. Въпреки това, милостта на Аллах, Умайя разинанху и Салма разинанху научиха за техния шпионаж, и след което те пожелаха да ги нападнат и затворят, но те отвърнаха. Следователно в тази битка единият шпионин бе убит, докато другият бе пленен и върнат обратно в Медина. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям е бил милостив, въпреки хората, които се опитвали да му навредят. Винаги е давал възможност за помирение и прошка.
Разказва се, че Абу Суфиян е бил обявил толкова голяма награда за да се отнеме живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям. И поради това такива хора са попадали в неговия зъл плани обявления, ги привиквал с такива неща той ги поканвал. Но курейшите въпреки това милостта на Аллах винаги е била с светия пророк салам и така научаваха за шпионажите на курейшите и останалите врагове. Ще продължа да споменавам събития в бъдеще. Искам да отправя призив за молитви за жестокостите в Пакистан и световните сили, които постоянно искам да насочвам вашето внимание за молитви, най-вече за Пакистан, където условията от време на време стават много по-екстремни за ахмадите. Изглежда, че правителството е в ръцете на екстремистите. Преди беше минаретата или куполите на нашите джами да бъдат съборени, но точно вчера под прикритието, че искат да построят път под влиянието на духовници, цяла джамия на общността Ахмадия, която бе построена дори преди разделянето на Индия и Пакистан, бе разрушена с булдозер. Разрушена е всяка част, е срутена. Това са условията днес. И само Аллах може бързо да вземе такива хора на отговорности, да обърне действията им обратно срещу тях. Следователно, ахмедите трябва да се съсредоточат много върху молитвите. И по отношение на Палестина се твърди, че е на лице споразумение, но все още има инциденти. Някои хора се радват на това споразумение, обаче на силите на Антихриста не може да се вярва изобщо. Говорят едно, а правят друго. Следователно няма нужда да ставаме толкова щастливи. По-скоро фокусът трябва да бъде върху увеличените молитви. Мюсюлманите трябва да използват мъдрост, за да постигнат правата си. И нека Аллах им позволи да го направят, иншалла. Сега искам да спомена няколко починали членове на общността, които погребални молитви ще ръководя днес. Първият член, който е починал, първият е Шейх Мубарак Ахмад, който бе Назир Диван в Рабва. Той е бил учител в гимназията Талимул Ислам.
продължение на около 15 години и след това е преподавал в различни други училища, държавни училища. Той е служил на общността в продължение на 40 години. Той е посветил живота си на служба на вярата по времето на четвъртия халиф. След това той е служил на различни длъжности и така също е служил на различни длъжности в помощните организации на общността. Така веднъж той би наредил на мисионерите да развият връзка с Аллах. Той редовно отправяше молитви на всички събирания. Той съветваше всички да поддържат връзка с халафът и се молеше децата му да правят същото. Изпълнил обещанието си за преданост и аз също потвърждавам този факт, тъй като той също прекарал известно време на служба с мен. Известно време в работа с него сме работили заедно. Той беше пример за даване на предимство на вярата пред света. Той винаги се е стремял да продължи да служи разказват, че той винаги е писал писма на халифа, дори когато е сбърквал, също е пишел, дори и в успех също е пишел. Той бил един пример, който е поставил винаги вярата и религията приоритет пред света. Дори когато бе болен и децата му го молеха да си почине, той казаше, че пенсионирането му ще бъде в момента на смърт. Имаше страст към ученето и винаги можеше да бъде намерен да чете. Той беше доста опитен в правилата и разпоредбите на общността. Той е оставил жена, 6 дъщери и един син. Неговото хоби бе да чете книги. Винаги е четял книги на обещания Месия алейхи салам. И каквото е четял, винаги го е казал на хората и на децата си. Той е бил много опитен в разпоредбите и правилата за хора на общността. Работил е и в финансовата дейност на общността. Бил е пример и почти във всеки един отдел на работа в общността са ми писали, че той е бил един много добър човек. Аз се моля Аллах да му даде прощение и милост. Амин. Другото погребение на Мохамед Мунир Аделви от Катар.
Той е оставил трима сина и една дъщеря. Той бе един активен в пропаганда и бе добър оратор. Той участвал в някои програми на четвъртия халиф с арабите по мюсюлманската телевизия Ахмадия МТА. Бил активен в таблих, извинявам се, и бе добър оратор. Той е написал 10 книги и въпреки, че бе приел Ахмадия сравнително наскоро, той свършил много добра работа поради усилията си за разпространение. Той се е изправил пред голяма опозиция и той също е бил затворен за известно време в Сирия. Много хора приеха Ахмадия чрез неговите усилия. Той бе отдаден на халафът и се беше посветил на Ахмадията изцяло. Освен това е превеждал различни книги от английски език на арабски. Той беше много усмирен и винаги гледаше всички програми, свързани с неговото, свързани с проповедта на общността и най-вече свързани с халафът по МТА. Веднъж скоро той е предложил финансовите си вноски изцяло преди смъртта си и той се появил в телевизионни програми, много различни програми, където се представя мюсюлманска гледна точка на Ахмадия, в резултат на което той е получил дори смъртни заплахи е получавал. Така той се възползва от всяка възможност да говори за обещания Месия алейхи селам и Ахмадия. Превеждал е доста книги, е превел от английски на арабски. Имаше голямо желание да работи за общността и е работил в различни програми. Най-вече е бил активен в телевизионните програми. Различни хора са ми писали, че той е бил човек с много добър характер и е бил пример за обществото. Чрез МТА хората са приели Ахмадият и много хора заради него са приели общността Ахмадия, защото е проповядвал и е бил активен в финансовите членски дарения. Той е имал трудности също от гледна точка на заплахи.
शाम में फिर लिखा है किसी ने इनके बारे में कि आपको शाम के टीवी प्रोग्रामों में बहुत बार मुतलू किया गया जहाँ आपने इस्लाम में मुर्तद की सज़ा की मानियत पर मुमताज़ उलमा से बहस की। इस बात पर आपको जान से मारने की धमकियाँ भी मौसूल हुई। Получавал е редовно заплахи за живота си, आप एक फेसबुक सफ़ा поради това, че е обявявал मसीह истинността на общността и обещания Месия Алейхиссалам. जिसे अहमदी और गैर अहमदी दोनों ही फॉलो करते थे। आपने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी आखिरी सांस तक अपने कल्म और अल्फाज के साथ साबित कदम रहते हुए गुजारी। इनकी बुनियादी फ़िक्र हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का पैगाम पहुँचाना और दुनिया में Неговата цел е била, че до последния си дъх जहाँ भी да проповядва и разпространя общността и това се е случило, алхамдулилlah. और हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की सदाकत और आपके पैगाम की तबलीग की तरफ मोड़ने का И така той е направил, че съобщението на обещания Месия и बच्चों को भी таблига Ислам कायम रखे। да достигне до всяко кътче. तीसरा जिक्र है Аз се моля Аллах да му даде опрощение, милост जो и да позволи на децата му да продължат тези добри дела от неговото наследство. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। Нека Аллах издигне позицията му. Амин. सदर साहब अफरीदी ने लिखा है कि अहमदीद का नफूज इनके परदादा Другото погребение на Абдул Бари Тарик सियालकोट के जरिए हुआ। от Рабва, उन्होंने 1903 който отговаряше за मरहूम के दादा चौधरी गुलाम कादर साहब Вакфе Джадид Рабва. इन्होंने एमएससी कंप्यूटर साइंस की तालीम पाई। Той е боледувал от рак и когато е написал на четвъртия халиф, той му предписа някакво лекарство हुए फिर दोबारा и в крайна сметка आया। успя да победи рака. इन्होंने राबे की खिदमत में लिखा। उन्होंने इनको होम्योपैथी दवाई भी भेजी और होम्यो इलाज को बाकी और इलाज का कहा इनको। साथ ही इन्होंने वक्फ के लिए भी दरख्वास्त की थी जिसे राबे रहमतुल्लाह ने मंजूर फरमाया और उनको По същото време Абдул Бари е написал, че खरीद ने иска да посвети живота си на служба на вяра तमाम दफातर और कंप्यूटर и така четвъртия халиф го приел. जो हैं जमात के Той е отговарял за компютърната секция अपने पाकिस्तान на Вакфе Джадид. अहमदी अस्पताल कानून नाइजेरिया और Той оказа голяма услуга в компютъризирането на всички офиси на общността. कंप्यूटराइज Също така компютъризирането खर्चा था на और सस्ते से सस्ता भी हज़ारों системите на общността в Нигерия и Бенин. एस्टीमेट मिला था लेकिन उन्होंने Той е оставил एक महीना रह के а, मामूली रकम पे हमारा सारा काम कर दिया। своето семейство, което е от петима братия, сестри, един син и неговата съпруга. Той е служил на общността बीमारी के बाद सेहतियाब हुए इन्होंने в продължение सेहतियाब होकर वक्फ करूँगा। सेहतियाब हुए और फिर उन्होंने 21 साल तक 21 години напълно безкористно बेनफ्स होकर काम и давайки пример за всички और останали посветени дни на живота си. गुना कायम किया वाकफीने के लिए Така той се заклел, че काबिल तकलीद है। да служи до последния дъх अल्लाह मरकजिया में भी на общността и това го е направил. और काम कर रहे थे वहीं Служил е в различни сфери на общността. हार्ट अटैक हुआ और वफात हो गई। सदर अंसारुल्लाह डॉक्टर सुल्तान साहब कहते हैं आप तंजीम सिलसिला और खिलाफत के नहायत वफादार वजूद थे और उन्होंने अपने Имал е редовна връзка с халафът, служил е на общността безкористно. में ही अपने आप को खुश महसूस करते और जिम्मेदारी को अदा करने में राहत महसूस करते। किसी ने इनको कहा कि कारोबार आप लोगों का काम करते हैं तो उनसे उजरत ले लिया करें, सॉफ्टवेयर बनाते हैं, इतनी Не. मेहनत कर रहे हैं आप, Някой му, जिंदगी हूँ някой му मुझे मुआवजा предложил да открие свой бизнес, आपने वक्त след като е толкова опитен निभाया जैसा
компютърната сфера. Той каза, че аз съм вакф, т.е. отдал съм си живота на общността да служа изцяло и не ме влечат светските неща. И до последно ще служа на общността, до последния си дъх и ден. Нека Аллах му даде милост и опрощение. Амин. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.